Не пуша повече. Най-лесният начин за отказване на цигарите. Този световен бестселър ще намерите съветите на един бивш заклет пушач. Авторът на книгата, Алан Кар, е стигал до 5 кутии дневно, докато един ден, преди 30 години, гаси последната си цигара. От тогава той създава над 150 клиники в 47 държави за всеки, който иска да се освободи от това пристрастяване. «Не пуша повече» е преведена на над 20 езика. В нея авторът е дал отговор на въпроса «Защо на пушачите им е трудно да откажат цигарите?» Ако желаете да се освободите от това пристрастяване, единственото, което се иска от вас, е да прочетете тази книга. Ако не пушите, можете да подарите тази книга на ваш близък, познат или колега, който се бори с това пристрастяване. Защо децата се пристрастяват към цигарите, въпреки усилията ни да ги предпазим от това? В тази книга ще намерите съвети как да попречите децата си да пропушат. В «Не пуша вече» са описани методи с незабавно действие. Те дават резултати и при най-закоравелия пушач. Няма да ви трябват усилия на волята. Отказването на цигарите няма да доведе до увеличаване на теглото. Резултатите са трайни и най-важното – методът е безболезнен. «Не пуша повече» е на цена от 16 лева. Поръчайте сега и забравете за кашлицата и болките в гърлото, цената на цигарите, лошият дъх и жълтите зъби, лошата миризма на дрехите, косата и кожата.